А в Казанлък започват празненствата по коронясването на цариза Роза. През следващите няколко дни градът ще посрещне хиляди гости и ще се превърне в център на пишни тържества, които канал 3 ще ви покаже на живо. Какво ще видим през следващите дни? Каква е вече атмосферата в града на живо? Там включваме Мариана Турманова. Здравей, Мариана! Здравейте от долината на Розите и градът на Тракийските царе. Както винаги, както всяка година, тук в Казанлък са се приготвили за много и пишни събития за отбелязването на празникът на Розата. Канал 3 през следващите 3 дни ще ви покаже най-интересните от тях на живо. Сега, ако се чудите защо съм на тази сцена, тук около мен са всичките принцеси на царица Роза. Днес те имат спектакъл и затова сме тук при тях. Сега първо ще поговоря с две от тях. Здравейте! Как се казвате? Аз се казвам Ивон. Аз се казвам Дея. Колко години сте вие? Аз съм на 6,5. И аз също съм на 6,5. Не сте ли много малки, за да сте принцеси на царица Роза? Ами, по принцип, ние трябва да сме мънички, за да помагаме на царица Роза. С какво ви помагат? Ами, аз не знам. Днес много ли се подготвяхте за този спектакъл? Колко време ви беше подготовката? Ами, 2 месеца. Цели 2 месеца? Да. Трудно ли беше? Ами горе-долу. Какво правихте? Танцувахме, пяхме, правихме стъпки, така като цяло. А царица Роза вече е избрана. Какво мислите за нея? Красива ли е тя? Красива е, много красива. Мечтаете ли и вие един ден да станете царица Роза? Да, не мисля. Защо бе? Ами не знам. Аз искам. Ти искаш да станеш един ден царица Роза. Колко време ти остава? Кога можеш да участваш в конкурс? Ами, не знам. Сега тук до мен е един от организаторите на събитието, Мария Колева, която ще ни разкаже повече и за днешното представление, както и за празника, който предстои. Здравейте, Мария! Здравейте! Много се радвам за това, че сте наши партньори и ще бъдете наши гости през следващите дни, 3 дни. Всъщност, вие ще бъдете в кулминацията на празника. За 115 път този фестивал на Розата ще се реализира и всъщност днешното мероприятие е едно от мащабните събития, които са част от него. Това е детското шоу «Принцеси на Розата». В него участват момиченца от подготвителните групи на всички детски градини. Всъщност детските градини са излъчили по една своя представителка, която е минала специален кастинг предварително. И всъщност днес ще видим така, най-хубавите от най-хубавите. И най-хубавата програма, която предстои. Разбира се. Всички те ще сменят по 3 тоалета на сцената. Откъде тези тоалети? Точно така, те ще сменят по 3 тоалета. Всъщност община Казанлък осигурява абсолютно всички рокли, с които те ще бъдат, абсолютно всички аксесуари. И всъщност ще издаме една малка тайна, но те не чуват все още. Всъщност в края всяко едно от момиченцата ще получи собствена рокля. Да, като една малка принцеса. Надявам се това да е така една от малкото изненади, всъщност, които те ще получат. Ще имат страшно много подаръци. А какво ще предстои тук в Казанлък? Да издадем най-интересното от събитията, които ние ще излъчим на живо. Това, което предстои, първо ние сме в навечерието на 1 юни, деня на детето. Утре във връзка с това има така 2 по-мащабни събития. Едното е на площада веднага след тържественото издигане на знамето на България и на Казанлък, тъй като утрешния ден пък е празничен за цялата община. Той е даже обявен и за неучебен, за да могат абсолютно всички училища, детски градини, просто така цялото гражданство да може да се включи активно в този празник. Та всъщност след тази церемония по официалното издигане ще има празник на детските градини, който ще бъде на площада. На живо те ще пеят, ще танцуват, а по-късно в 4 часа след обяд в парк Розариум, който в момента, между другото, да имате възможност и него да снимате, изглежда уникално заради всичките тези рози, които са нацъфтели във всякакви цветове. Там ще има един детски празник. Съвместно деца и родители ще могат да участват в различни игри, да се надпреварват, да се надпяват. Мисля, че ще е интересно за тях. Всъщност, още по-интересните неща са, че тази година тук за първи път се прави една уникална среща на лютиерите в Казанлък, на която ще имат възможност всички, които ще посетят съответно събитията, да видят уникални инструменти. Един от тях пристига от Италия, за първи път изобщо влиза в нашата страна. Доколкото знаем, конкурса за лютиери за първи път излиза от Италия. Точно този конкурс и ще бъде провеждан в Казанлък. Точно така, да, точно така. Друго, което всъщност може да видите, това са международни фолклорен фестивал, в който ще вземат участие почти всички побратимени градове на град Казанлък.
Това е един от традиционните конкурси, които се провеждат по време на фестивала на Розата. А в неделя, когато е кулминацията всъщност на самото на нашите 115 празници, е празничния парад, в който взимат участие няколко хиляди души. Изключително пъстър, изключително емоционално е абсолютно всичко. Надявам се хората, които ще гледат и чрез вас, всъщност да се насладят не само на красотата на Розата, ами на всичко, което всъщност се прави тук в Казанлък. Благодаря ви много. Наистина много и прекрасни събития ни очакват, както с тези мълчугани тук, така и с хилядите хора, които са дошли за този празник тук. Хотелите вече са пълни, но все пак, ако искате, заповядайте, защото наистина ще бъде прекрасно. А ако нямате възможност, гледайте ни наживо, ние ще предаваме най-интересното. Това е от тук.